сте се с Конституционния съд и неговата проверка, предполагам. Очаквате ли промяна на конфигурацията в Народното събрание? Вие в момента сте в управляващото мнозинство, което може скоро да не е мнозинство. Това, което видяхме и ние, вие сте го видяли и вие от вчера по отношение на решението на Конституционния съд да помоли ЦИК да преброи, доколкото се запознахме, определените от тях секции. Да не ги брои, господин. Да ги сравни по-скоро, извинявам се, да ги сравни. Първо, това е резултат от действията да има такъв народ като една от политическите партии, които внесе в Конституционния съд искането за частичното касиране на изборите. Единственото практично нещо, защото видяхте, че частичното касиране всъщност върши и някаква работа, тъй като ние отстрани, разбира се, наблюдаваме независими институции като Конституционния съд, които видимо виждат проблем в определени секции. Видимо нашето искане постига на този етап резултат, но и ние като български граждани ще изчакаме финалното решение на Конституционния съд и на ЦИК, което може да, доколкото имаме информация, да преразпредели мандатите. Нямам информация дали нова политическа формация ще влезе в Народното събрание. По-скоро най-вероятно там имаше един метод на преизчисление на мандати, алгоритми, математически и така нататък. Ще ги изчакаме институциите да си свършат работата и по този начин мисля, че няма да се промени съотношението на мнозинството в зала. Но доколкото разбрах, финалните казуси ще излезат някъде към средата на март месец, така че търпеливо ще изчакаме. Ако обаче мнозинството на кабинета Желязков падне под 121 гласа, Бойко Борисов очерта два сценария: кабинет на малцинството или търсене на нов партньор. Вие какво смятате по този въпрос като участник в управлението? Първо, не мога да бъда категоричен с бройката на мнозинството към този момент, защото дори ако влизахме в хипотезата за участие на нова политическа формация в Народното събрание, мнозинството нямаше как да падне под 121, по-скоро щеше да бъде точно 121. Затова изключваме в момента всякакви разсъждения по отношение на хипотези. Търпеливо ще изчакаме резултатите. Така, в крайна сметка, вижте, мнозинството в момента е сбор от партии с коренно различни идеологии, но с една единствена цел – да внесе нормализация сред българското общество. Е на първо място да приемем и да реализираме бюджета на държавата, който и вие, и ние, и всеки един нормален български гражданин чака. Има законодателна програма и инициативи, които сме подписали, че ще изпълним и че ще се борим. Единствената цел на всичките тези партии, които са направили това мнозинство, е да има в държавата стабилност, изключвайки всякакви емоционални реакции, хипотези и разсъждения по темата. Така че аз мисля, че няма да има такъв казус и няма да има такъв проблем. Продължава ли да иска постове или искане за промяна в състава на управителния съвет? Продължават ли да искат от партията на Доган постове? Ние и вчера ви го обяснихме, мисля, че колежката Митова в едно предаване го обясни, и аз като ваш колега журналист, ние по принцип, занимавайки се с тази професия извън парламент, искам да ви кажа, че медиите не са мястото, в което ще има такъв тип емоционални престрелки. Отдадохме го на емоционалност от страна на ДПС. Да не забравяме да кажем, че те са подкрепяща партия, конкретното мнозинство, което е създало това правителство. Така че от тук нататък най-важната цел, доколкото се запознахме и с становището и на тях тази сутрин, е бюджетът на държавата. Така че всичките тези назначения и прочие ще останат за след бюджета, защото това е важното и хубавото. Аз го повтарям пред вас много пъти на това управление, че за първи път това управление мисли за приоритетите, законопроектите и бюджета на държавата, а не се е събрало да урежда партийните си назначения, което е постижение, защото редица години гледахме как едни хора искаха да овладеят държавата. Това мнозинство действа по различен начин, което му е хубавото. Опитали ли са да говорят с вас или директно през медиите го направили? Управляващото мнозинство. Вчера имало и работа. Не виждам такива трусове в момента. Виждам обединение по темата бюджетна държава като най-важната цел към този момент на това мнозинство. От медиите ли разбрахте? Тошко Йорданов призова от парламентарната трибуна. Един по един ще ви отговоря. Призова вчера господин Тошко Йорданов от парламентарната трибуна да не обръщате внимание на Възраждане. Те обаче днес продължават с опитите си да блокират работата. Да. Как ще работи този парламент, ако се дава почивка през един час, защото Възраждане излизат с плакати на трибуната и така нататък? Ние изразихме ясно становище по отношение на това, че няма
необходимост и колегите от опозицията извън Възраждане допускат поредната глупост, инициирайки такъв тип безмислени декларации, заклеймявайки конкретни парламентарни групи. Значи времето в парламента ние трябва да го използваме за законодателна дейност и важни неща, които касаят българските граждани, а не да се заклеймяваме през 15 минути, защото такъв тип декларации работа не вършат. И на председателски съвет отново предупредихме, продължаваме Промяната, да спрат да правят косвена реклама на такива като Възраждане. Достатъчно показахме цялата зала отношението си към тях и отношението си към техния протест миналия ден и отношенията на опита за провокации в зала, напускайки залата всички опозиции управляващи. Да спрем да им правим реклама на Възраждане, защото колкото повече им правят реклама, толкова повече те си живеят като някакви жертви в момента. Няма нужда. Те допуснаха чутовна глупост миналия ден, демонстрирайки неща, които са... Те нали си запалиха собствения офис, господин Йорданов? Да, като част от Европейския парламент си подпаляха собствения офис, представителство, тяхното семейство в Европейския парламент, което още са създали, ама Европейския парламент не знае за такова семейство. Въобще там цари някакъв такъв труден мисловен процес, от който губещите са те. Така че да спрем да им правим реклама. Казаха ли ви по някакъв начин за това искане на хората на Доган или разбрахте от медиите? Свободата на словото в Дневник.